Здравейте отново, скъпи приятели, с темите и въпросите, които ви вълнуват и изпращате във връзка с тях въпроси на нашата електронна поща. Кольо Неделев търси малко повече информация или по-скоро мнение относно начина, по който се провеждат квалификациите в момента във Формула 1. Q1, Q2, Q3 с гумите от Q2 се стартира. Прави се някаква задължителна загряваща обиколка. Дали това е най-оптималният начин за провеждане на квалификациите във Формула 1? Дали имало и други по-добри варианти за провеждането, да очакваме ли в бъдеще, близко бъдеще, някакви промени в този формат. Доста дълго време в Формула 1 се разискваше начинът, по който се провеждат квалификациите. Спомняте си, в продължение на години квалификацията беше 1 час, в който пилотите правеха реално по 4 излизания, 3 обиколки, 12 тура общо се събираха така в стандартния вариант на провеждане на квалификацията. Всички опитваха да направят най-добрия тур в последните секунди. И това говоря за, примерно, епохата на Сена Менсел. И квалификациите бяха едно много интересно състезание от гледна точка на стратегия, момента, в който излизаш, така че да няма трафик, но да има максимално количество гума на пистата, да подобряваш колата си в рамките на този 1 час, защото започва с едни настройки, но имаш време цял час да подобриш доста неща по тях. Тогава още нямаше тези условия на закрит парк, които в момента са валидни, защото сега, влизайки в Q1, ти вече си в условия на закрит пак и можеш да правиш много по-ограничен брой пренастройване и препромени по колата си от събота вече за самото състезание в неделя. Сега и квалификационния режим, или т.е. режима на задвижващата система, не можеш да промениш. Имаше варианти и с една скоростна обиколка, един след друг пилотите да правят бързи турове. В крайна сметка в момента се смята, че този формат, който има с 3 отделни квалификационни сегмента, с отпадане на най-бавните пилоти в първите 2 части, е атрактивен, оптимален и факта, че примерно се използват гумите от втората фаза, за да стартира с тях, би трябвало да даде малко по-добри шансове на пилотите, които се намират извън топ 10. Виждаме, че при така структурата на спорта в момента това не се получава съвсем точно, макар че в интерес на истината често пъти се случват пилоти, стартиращи 11-12, с различен тип гуми от тези, които са непосредствено пред тях, не говоря за тези на първите 2 редици, успяват да постигнат по-добри резултати в хода на състезанието, така че тази структура до някъде работи. Дали тя е най-добрата? Трудно е да се каже. Според мен би могло да има и много други атрактивни варианти. Примерно това да се прави по една обиколка, както е в Формула Е, да речем, има своите предимства. В ДТМ също беше формата с една обиколка преди. Напрежението върху пилота става по-голямо, но смята се, че това, което сега съществува, е добър вариант. А що се отнася до бъдещето обаче, там натиска за провеждане на някакви мини състезания в събота, квалификационни състезания за обърната стартова решетка спрямо резултатите и подобен тип изобщо промени е много голям и аз не бих си знаел, ако съвсем скоро видим съвсем различен формат на целия уикенд. Значи това, че ще има двудневни уикенди, според мен вече не подлежи на някакво сериозно съмнение. Ще има двудневни уикенди. Факта, че на Имола тази година Нюрбургинг беше поредната демонстрация, че без да се кара в петък може да стане интересно в събота и в неделя. Преди това имаше подобни състезания на Сузука. Така че двудневните уикенди ще станат факт и вече в тях по какъв начин ще върви квалификацията е много интересен въпрос. Защото и в последния договор Конкорд има една много важна точка, която е свързана с взимането на решения, за които вече не се изисква
пълно съгласие на всички отбори във формулата. Тоест, ако Мерцедес отново се противопостави на някакъв тип обърната стартова решетка, може да стане така, че останалите да надделеят в една подобна промяна. Макар че, общо взето, след последните обсъждания изглеждаше, че по-скоро всички са против. Тоест всички искат да запазят сегашния начин на подреждане на старта. Но да видим по какъв начин сега Рос Браун с Доменикали, Жан Тот могат да променят и този формат. Пилотите в лицето и на Льюис Хамилтън, например, също не са много доволни от този стандарт наложен. Две тренировки в петък, една в събота, квалификация и така. Едни доста закостенели, доста стандартни времеви зони, в които се прави всичко. Може би това ще се промени, а самата квалификация, как ще изглежда, според мен също ще има промени, но да видим кога ще се случат те, за да стане още по-атрактивно и да се търси най-вече някаква възможност за изравняване на силите, дори по изкуствен начин, защото имаше и предложения за допълнително тегло, както е в WTCR, в шампионата за туристически автомобили, както също беше в една голяма част от дисциплините. Сега, аргументите против са, че това противоречи на ДНК-то на Формула 1, че това е изкуствен начин, по който да направи състезанията по-интересни, но любопитен съм коя гледна точка и кой тип позиции ще надделеят. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.